Американската компания Westinghouse подписа днес меморандуми за разбирателство с 5 български компании, които ще участват в реализацията на проекта за реактор на технологията АП-1000 на компанията на площадката на АЕЦ Козлодуй и други проекти в целия регион. Споразуменията бяха подписани в офиса на Американската търговска камара в България. Петте български компании, всяка от които беше подписано споразумение, са Оскар Ел, Глав Българстрой, Емпро Консулт, Енергосервис и UKU. Това е същността на използването на местния потенциал на бизнеса и академичните среди, който се дефинира чрез понятието локализация, около който термин се обединиха всички участници в срещата. Това се задълбочава потенциалът за сътрудничество в производството на ключови компоненти, включително системи за контрол и управление, системи за радиационен мониторинг, както и предоставяне на различни инженерни, консултантски и строителни услуги. Министърът на енергетиката Румен Радев заяви, че това е много важна стъпка в внедряването на технологията АП-1000 на територията на АЕЦ Козлодуй. Той изрази задоволство, че именно българските компании ще участват в този процес и ще бъдат партньори на Westinghouse. Министърът каза, че се надява и още български компании да се присъединят. Той добави, че изграждането на местна верига за доставки в дългосрочна перспектива е изключително важно за нашия национален интерес, а екипът на Министерството на енергетиката ще направи всичко възможно, за да подпомогне този процес. Председателят на Комисията по енергетика в Народното събрание Делян Добрев изтъкна, че е много радостен, че парламентът даде предпоставки за реализация на този проект, защото той е много голям за страната ни и ще продължи дълги години. Той припомни, че началото на този проект беше поставено в България преди време, като сега се продължава неговото развитие. Добрев добави, че всички са мотивирани от факта, че това може да стане първият реактор на технологията АП-1000, който да заработи на територията на Европа. Изпълнителният директор на АЕЦ Козлодуй Валентин Николов е сигурен, че днешното събитие е много важно за българските компании и добави, че е уверен, че това няма да са единствените български фирми, които ще участват в този процес, защото и много други имат нужната експертиза в областта на ядрената енергетика. Според Николов, това е само първата стъпка в този процес. Необходимият нетен месечен доход за издръжка на живота на един работещ, живеещ сам, е 1427 лева. Това сочат данните на Конфедерацията на независимите синдикати в България. От синдиката представят резултатите от наблюдение на потребителските цени и заплати за издръжка за последното 3 месечие на тази година. Изчисленията към септември тази година показват, че 2568 лева е общата стойност за 3-членно семейство. Двама работещи възрастни и едно дете до 14 години. Доходът, необходим за издръжка, нараства с 1,8% на 3-месечна база и с над 8% на годишна база. Повече от 2/3 от работещите не достигат заплатата за издръжка, коментират още от синдиката. Президентът на КНСБ Пламен Димитров коментира, че 41,3% от хората, които получават трудови възнаграждения, са с доход до 1000 лева. Той посочи, че това са 1,07 милиона души. Димитров направи уточнението, че този процент е бил по-висок преди година. Има движение към намаляване на хората, които получават тези ниски заплати, отбеляза той. Продължаваме нашата битка за увеличение на доходите, за да се доближат до средноевропейските, коментира Димитров. На минималната заплата от 1 януари 2024 година ще работят доста повече от сегашните близо половин милион души, ако няма по-сериозно движение на доходите. През септември на 2023 година спрямо септември на миналата година, общата стойност на 20 стоки от така наречената малка потребителска кошница е нараснала с 15,2%, казва още директорът на Института за социални и синдикални изследвания на КНСБ и главен икономист на Конфедерацията Любослав Костов. Намаление през последното 3 месечи се отчита при яйцата, но цените нарастват с над 25% на годишна база. При млеката има леко намаление от порядъка на 1,2 до 1,4%, но остават по-високи от цените през същия период на миналата година, изчисляват още от синдиката. Петролът поевтинява през първата половина на днешната търговия, след като в сряда администрацията на президента на САЩ Джо Байден облекчи санкциите върху петролния сектор на Венецуела в отговор на споразумението, постигнато между правителството, президента Николас Мадуро и опозиционните партии на латиноамериканската държава за изборите през 2024 година. Това е най-мащабното отменяне на ограничения, наложени на Каракас от ерата на президента Доналд Тръмп.
Нов общ лиценз, издаден от Министерството на финансите на САЩ, разрешава на членката на ОПЕК Венецуела, която беше под смазващи санкции от 2019 година насам, да произвежда и изнася петрол на избрани от нея пазари през следващите 6 месеца без ограничения. Анализатори изчисляват, че облекчаването на американските санкции спрямо Венецуела може да позволи на страната да изпомпва още около 200 000 барела на ден или скок от приблизително 25%, който да добави барели към сравнително затегнатия световен пазар. Към 13 часа българско време фьючерсите на петрола Брент поевтиняват с малко над 2% към $89 за барел, а тези на американския лексуров петрол YTI с 1,6% към $86 за барел, заличавайки тяхното вчерашно поскъпване до двуседмични върхове, съответно около $83 и $89 за барел, което беше в резултат на призивите на Иран за налагане на петролно ембарго на Израел, съобщава Националното радио. ОПЕК обаче не показва признаци да подкрепи иранските призиви, което парира част от подновените инвеститорски притеснения, че ескалиращите сътресения в Близки изток могат да причинят прекъсване на глобалните доставки.